Къде скри парите? Парите, къде ги скри? Маса тази коя е? Така право. Иди да видиш тръбата, буци! Аз съм с него, бе. Иди да видиш ланяната тръба! И в кукушкарника на арешки, буци! Оставка! Затвор! Ще влезеш за затвора! Ако ще и 50 години да се борим, ти ще влезеш за затвора! Тебе 1 милион за къща, добре ли е? Откъде? Откъде той я заем? И аз искам! Бяга бойката! Изчезна ли? Да, излезе от задния вход, а? Пандела, буци! Там някой ден! Ей, браво бе, през задния ход, през страничния ход. Браво!